Уважаеми зрители, вече се намирам в кухнята на Владимир Нгуен, за да ни представи той една веганска рецепта в чест на 1 ноември, световния ден на веганството, която, разбира се, можете да си приготвите и вие вкъщи. Здравей, Влади, много се радвам, че сме при теб на работното ти място. Здравейте, аз се радвам много, че съм с вашия екип, така да ви видя отново. Отново да се видим. Какво си приготвил сега за нашите зрители? Ами днес, по случай ден 1 ноември, деня на веганството, искам да приготвим за зрителите една салатка, която така много цветна, съдържа много неща и е много здравословна и екологична също така. Чудесно. Преди да започнем да готвим салатата, искам да те помоля отново да припомним на тези от хората, които не са много добре запознати или не знаят точно какво е веганство и вегетарианство, да им разкажем накратко. Да. Вегетарианците са хора, които не ядат месо, веганите са хора, които не ядат нищо от животински продукт, никакви животински продукти с животински произход, като мляко, яйца, и веганите не ядат такива неща. Най-вече главната причина за това, освен здравословните екологични ползи, е това, че по този начин не нараняваме животните и дори всички същества, на които са на нашата планета. Да, живеем в мир и съгласие, не нараняваме други живи същества и проявяваме хуманно отношение към нашите братя, които не могат да говорят животните. Виждам много продукти си наредил на тази маса, с кое да започнем? Така, ами първо ще започнем с продуктите, които включваме в нашата салата сега. Това е зелена салата, морковица, клона стъргани, кълнове от соя, това са различни кълнове от алфа и ряпа. Ето това тук имаме тахини, това се приготвя от тахан и лимон с малко сол и водичка се разбърква и става ето така консистенция като сос. Тахан и лимон? Да. Това е авокадо, маслинките, темпе, това е продукт, който се прави от соя. Това е сайтън, той се прави от жито. Това тук е сайтън. Също друг вид и това е растителен колбас, т.е. прави от сала също. За днешната салата специално ще използваме темпето. Иначе направили сме другите неща, за да видят хората, че могат да използват и други продукти, нали, вместо темпе, примерно. Продукти обаче изглеждат на външен вид почти като истинско месо. Ето тези тук, дори няма как да ги обърка човек. Веднага ще кажа, че това са малки парченца пържено месо. Защо се налага да се използват заместители на месото? Тук хората, които обичат мръвката, ще си кажат, добре, те и вегетарианците използват пак заместители на месо, значи и те не могат без месо. Това не е много правилно според мен. Ами, има хора, които не обичат месо и заради това примерно са се отказали от отказали се от това да ядат месо, но има хора, които са обичали месо, примерно, но не харесват начина, по който се отнасят хората към животните, не искат да участват в този кръг на насилие. Заради това, за да се чувстват комфортно, да, те могат пак да имат този вкус, само че от растителен произход и без да причиняват насилие, т.е. да участват в тази индустрия и така нататък. Да, без да убиват животни. Без да убиват. За това се налага така да заместим месото. Как се получават тези заместители? Ами има си технология, по която се произвежда. Те са направени без консерванти, заради това, за разлика от обикновените салами, издържат малко по-кратко, нали, имат по-малък срок на годност. И също така всеки човек, нали, не всеки може, хората, нали, дори които са вегетарианци, вегани, да не предпочитат да ядат от този вид неща, но пък могат да си направят същата салатка с нещо, нали, без нищо, това е достатъчно и това, което ще направим без да добавяме темпе, сайтен и така нататък. Да, т.е. и вегетарианската салата може без заместители на месо. Да. Откъде човек може да си ги намери или да ги купи тези продукти? Ами те могат да се намерят по здравословните магазини, в интернет също може да се поръчва, също така и нещата, които се правят, много повечето вегетариански неща, които се правят, също по интернет може да се поръчват, така че човек, ако няма време вкъщи да си готви, примерно, си е в офиса или някъде, може да си ги поръча направо и хората му ги носят и така. Важно е желание да има. Предлагам да започнем с салатата. Може да ги нарежем, може да ги накъсваме, както човек предпочита.
слагаме нарязаните листа от марула. Да. След това ще сложим настърганите цвекло и моркови. Ако авокадото да е по-озряло, за да може по-лесно да се отдели кората, и също ако не е озряло, може да го оставите, сте си взели няколко, може да оставите да преседи малко вкъщи няколко дена, то само настане температура като седи и вече озрява, не е нужно в условията на слънце. Дресингът, той е направен, може да си го направите вкъщи съвсем здравословен дресинг от зехтин, лимон, сол, може и фруктоза примерно малко да добавите, за да има сладък вкус, който да отвори всичките вкусови рецептори, които имаме в тялото. За първи път чувам някъде да се слага сладък сироп, фруктоза в салата. Ние сме свикнали да слагаме оцет обикновено. Не, той се слага съвсем мъничко, сколкото да, за да може да усетите напълно вкуса на самото ястие. Виждам, че това е приготвено от овес, което в момента нарежем. А, не, това е от сой. От сой е приготвено. Това са соеви за ръца. Соя, тя е ферментирала, също тя преди това е кисната, направена от леко покълнала соя и в нея няма инхибитори и други неща, които не са здравословни. Спомена за нещо, което ми звучи интересно и не го бях чувала преди това, инхибитори, които се намират в така, соевите продукти. Да, какво означава това? Да, не само в соевите, това е в всички болеви храни съдържат инхибитори, което ги предпазва да покълнат твърде лесно, нали? За да се избегне това нещо, просто всички храни, които са, нали, болеви, се киснат поне 12-24 часа и това помага да се усвояват лесно. Значи искам да кажа, че как, нали, аз си правя по един начин салатите, всеки човек не може да си приготви както, нали, както му харесва. Сега и стана тахинито, което си правя от тахан, лимон, сол и малко водичка. Това е нашата така, салата, здравословна, веган, която направихме във вашето предаване. Много е хубава, изглежда прекрасно. Аз пък съм по-радостна и за друго, защото за да нейното приготвяне не е било убито нито едно животинче, което всъщност е по-важно. Видяхте, уважаеми зрители, че е съвсем лесно да си приготвим една веганска салата.